Така, аз съм Джимбам и днес ще ви покажа как да си рутнете телефона и да можете да снимате. Ето, значи в Google, не в Google Play, пишете, чакайте, че това лаги. Така. Български. Така, значи, пишете Kingo Root и търсите. Малко ни е слаб интернета, но нищо. Така. Ето, значи, не е в Google Play това, в това първото. Google Play, а първото натискате. Нали? Така. Значи, тук натискате Download for Android. Тегли ви се. Също, може да ви изпише, че има вирус. Може и да има, не знам. Но като си рутнете телефона, направо го изтриете това. Като го рутнете, изтриете го тоя Kingo Root и оставете, ще ви изтегли едно супер юзър, с което ще можете да, после трябва да си свалите, някакво приложение да си намерите, което да работи с root, да работи с root. Не знам, аз си намерих едно в Update, което, на мен ми харесва. Значи, ето го приложението. Screen Recorder Pro. Значи, ако имате Update и ако го ползвате, ето, натискате го Update. В смисъл, отивате в Update. Пускам си телефон да се зарежда. Какво бъгна са? Така, значи пишете SKR Pro. SKR Pro. Търсите го. О, мале. Аз се бавим много. Значи, като снимам се бави, а като не снимам някакво много бързо. Абе, какво ти става? Значи, пишете Screen Recorder Pro, ето го, теглите си го, аз така, значи, ако ви е по-нова версията на телефона, знам няколко приложения, значи, едното иска компютър, а другото не знам, на мен ми е много стара версията на телефона и не знам просто дали, просто не ми работи на мен, значи, как беше? Пиксел, нещо такова беше. Значи, SKR. Така, значи с Mobizen, ако можете да си пипате, да играете на компютъра,
да сте с компютъра, ето го Mobizen, може с него. Значи версията ви трябва да е над 4, трябва да е 4.2.4 или по-висока. Къде е това, бе? Така, screencast, no-root, видеокамера, Omnipo. Добре, беше някакво, не знам, нещо, не знам, не го помня какво беше. Значи Mobizen, има Mobizen и за Samsung, което не му трябва компютър. Така, ето го Mobizen. И тук не знам къде беше това чудо. Добре, значи като го намеря, ще... Ето го, нали, търси го известно време и ето го Smart Pixel Screen Recorder. Значи аз не съм такова. Нали, не съм... Нали, аз ви казах, че нещо не ми работи на телефона. Да. Значи също няма да значи също няма да пускам клипове известно време. Нали, така да си знаете. И да, чао от мен!